Писмото е при тебе. И съм ти го изпратил и лично идвах. Не сте платили нищо от датата, в която бяхме тук до сега. Абсолютно верно е. Еми? Дойдох и какво? Значи няма... Значи... Искате да правиш? Ще правиш. Знаеш. Абсолютно съм сигурен. Просто прекалявате. Ими, аз мисля, че това се отнася за вас. Просто прекалявате. Дадахме ви съвсем разумна цена. Сигурен съм, че... Цената, отворят, Локомотив Пловдив, колко плаща за лута? Каква разумна цена? Каква разумна цена? Аз ви пратих писмо. Предложение. Предложението ми беше следното, господин Кацарски. Договорът, който е вписан и изтича на 28 април тази година. Какъв ви е зора за 2 месеца да изчакате? Нашите отношения са създали. Договорът е вписан в съда и той може да бъде развален по съдебен ред. Вие в момента го играете банда. Това правите и вие в момента. Заблуждавате и хората. Има съдебен ред. Ако вие не искате да спазвате законите, кажете ми го, аз няма да ги спазвам. Това е съдебно определение, с което да пускате. Значи, какво е това съдебно определение? Значи, това съдебно определение, госпожо Никаза, е договор за найем. Вие не сте направили... Вие договор за найем с вас нямаме. Има впис... Общината е уведомена за този договор и тя не се е възпротивила. Обърнете се към Дайли. Ние с Дайли сме си правили отношения. Няма какво се обръщаме към тях. Те наемат в момента. Пуснали са ни писмо. Какво наемат? Вашия обект не включва... Не е включен в писмото, което ни изпратил Дайли. Толкова. Дайли са определили какво наемат и си заплащат. Дайли не е верно това, което казвате. Как да не е верно? Не е верно. Кое не е верно? Не е верно. Вие говорите неща, които не са истина в момента. Кое е точно? Това, което вие казвате, че Дайли са приели цената. Вие сте поставили непосилни цени на Дайли и те не са я приели. Коя цена не са приели? Вижте, дайте да ни обсъждаме Дайли в момента. Добре, няма нужда да ми. Вие ми говорите за Дайли. За това говоря за... Аз ви обяснявам. Дайли няма дайте договор да не правим за стадиона в момента, така че не може да има договор между вас и Дайли. Нашият договор е от преди 10 години и е сключен на базата на договорът, който вие, общината, не спазихте. Има заведени дела и ще има още 2 заведени дела и общината ще бъде принудена да ги плати тези неща. Към настоящия момент всичко заведено сме го спечелили. Не сте спечелили нищо. Делото за подобренията ти първо започва, господин Кацарски, и нищо не сте спечелили. То, това е, ще има още 2 дела. Използването на обекта. Не, нищо няма. Значи, вижте да ви обясня ли за какво става на въпрос. Чисто в текст, прав. Значи, ако говорим от материална гледна точка, общината ще бъде принудена да плати парите, които аз съм похарчил. Общината има юристи, сега това с мен няма да се коментира. Нека да довърши. Нека да довърши. Проблема тук не е финансов. Проблема са тези. Защото вие искате да ги изхвърлите на улицата. Не, не сме казали такова. Еми, за какво идвате тогава? Ще има нас служител, който ще допуска децата и всички, които искат да тренират. Тук да тренират. Значи, вашия служител е абсолютно излишен в момента. Не смятам така. Докато изтече договора, на 28-ми, наистина, а когато изтече договор, вие сте си в абсолютното право. Какъв е зор за 2 месеца, въпитам? Това ли ще оправи положението на общината? Що газите законите като луда крадат телето? Изчакайте този договор, бе! Какъв ви е зора? Този договор не е изключен с нас. Па той е факт в правния мир, бе, господин Кацарски. Не знам дали е факт в правния мир. Бе да ви го дам! Е, във факт, след като е вписан този договор... Общината има достатъчно юристи. Не искам да ами добре, дайте да пратете някой юрист с мой юрист да си говори за този договор. Що идвате да ме тормозите? Дали вашите взаимоотношения с Дайли? Да ви казвате едно, сега казвате друго. Ами тогава вие пратете Дайли да се разправят с мен тогава.
Ние ви връчихме покана да плащате, като искате лично да ползвате обекта. Вие не направите как да не съм направил? Какво направихте? Написах възражение, идвах при вас, обясних ви като човек, че тези 4000 лева, които вие ги искате за тези деца, е безумно на месец да плащам. Вие на кой свят живеете? Извинявайте, господин Кацарски, аз не крада от Вело алеи. Разбирате ли? Общината си има тарифи. И всички плащат за тези искам, тарифи. Може ли, извинявайте, че се намесвам, господин Кацарски, не знам какъв служител сте изобщо, да се изправите при всички тези деца, да им кажете, че вие нямате никакво отношение към тези деца и ви интересуват само парите и договор. Не. Изправете се и го кажете на тези деца. Кое е верно, господин Касарски? Вие виждате ли някакъв обект спортен направен в този град от толкова години? Виждате ли какво се прави? Нищо не се прави, само дупки са крате в тази държава. Идвате и имате някакви претенции на нещо, което е направено да се развали. Изправете се като мъж и го кажете на тези деца на новото поколение, на спортните деятели, където ги няма, бе. Къде ни е националният отбор, къде ни е всичко е? За какво говорим изобщо? За какви 4000 лева ми говорите? Знаете ли колко такси се събират от тези хора? Какво правите вие като община, ми кажете? Какво помогнахте на тази община? На този спорт, какво направихте вие за Пловдив? Извинявайте, че ви говоря с този тон, обаче просто плюя на всичко, разбирате ли? Срам ма е, че живее в тази държава, разбирате ли го това нещо? Тези патрони са случайни и ще продължат. Всеки и вие ден да излезнат нещо, да излезе някой талант от тази държава. Какво се опитвате? Ма какво се прави? Какво се прави? Кажете какво направихме? Вие до сега направихме, госпожо? Аз съм го направил това, не общината. Знаете ли, че бяхме преди това в един друг частен клуб и обиколихме всичките терени? Знаете ли, че няма общински терен, който да се играе спокойно и децата да играят? Какво правите вие по въпроса в общината? Кажете ми, кажете факти, какво сте направили. Кажете какво сте направили, готово. Не казвайте какво ще направите с стадиона, който е направен. Кажете какво правите за децата в Пловдив. Знаете ли, че оня ден сме събирали в единствената зала за гимнастика пари за отопление? Искате ли да ви закарам да видите как тренира децата? На минус градуса. Знаете ли как тренира децата? И искате новия Йордан Йовчев да излезе. Искате ли го това? Защото аз го искам. Моето дете, другото ходи там. И сме спонсори да събираме за това някой да тренира, детето ми да тренира. Ни ва интересуват тези работи. Клубови, какво правят тези клубови? Вместо вие трябва да помагате на тези клубови. Ма какво трябва да направят клубовите, бе? Достатъчно подпомага общината клубове. Моля! Всяка година. Всяка година. Какво е подпомогнал? С средства. Със средства. И залите са в футболните терени са окаяно състояние. С какво? С какво им помогнахте на тези клубове? Вижте спортната програма. Какво ни е? Вижте спортната програма. Всяка година ги подпомагаме. Добре, те факти говорят. Аз не съм човек, който да ходи да се меси на ляво надясно. То се виждат факти. Що не се занимаете с концесията на Коматило и на Лут? Що не отидете там, като сте големи арбапи? И защо с Коматило се занимавам? Всичко им е точно. Сигурен ли сте? Абсолютно. Аз имам информация, господин. Сертифицирано е игрището. Не, всичко говоря за концесията, господин Кацарски. Какво е на концесията? А всичко наред ли е там? Абсолютно да. Сигурен сте? Да, общината си е приела концесията, всичко е точно. Добре. Лута също ли е точно всичко? Стадион Спартак също ли е точно всичко? Не, стадион Спартак има клуб, който наруши целостта на стадиона и в момента концесията се прекратява. Прекратява се? Да. От колко време е този клуб, господин Кацарски? Това какво значи? Питам, нещото знам. Не, значи... Не виждам какво говорим. Не, тук говорим го... Следния. Пред камери и пред децата. Да. Ама вие правите бизнесни неща, бе, човек. Пуснете ни да си влеземе в имота. Няма да ви пусна. Ми хубаво, тогава ще се обърнем към други органи. Обърнете се. Искам заповед да ви дадете. Дайте ми заповед. Аз не съм уведомен. Аз не мога да дойда. Дайте, защо не съм уведомен за това нещо? Така, вие сте обжавали тази заповед в съда. Ми като съм я обжавала тази заповед, какво правите тук? Предварителното изпълнение. Ми изпълняваме я. Значи ми уведомете ме, бе. И колко пъти да го уведомяваме? Значи вижте какво. Аз ви предлагам следното нещо.
дайте да ни бъдете инициатор на тези циркови. Изчакайте 28 април и ще се изнесе от тук. Няма никакъв проблем до 28 април да има наш служител. Не, има проблем. Ма няма, ама какво? Да ма, чакайте, какво ще прави този ваш служител? Няма ти право да бъде този служител. Защо? Обектът е под охрана, има договор за това нещо. Това работа ще върши този служител тук. А? Може да ми обясните каква работа ще върши? Ще ви допускат да тренирате. Ма нищо да ме допуска никой бе човек. Аз съм си във владение и това е положението. Не сте във владение, отбора на имота е общински. И винаги е бил общински. Аз не казвам, че е собствен. Казвам, че съм владение. Като изтече договора, заповядайте, никой няма да ви направи никакъв проблем. Това ви го гарантирам. Къв ви е зора за два месеца ми отговорете, като човек? Къв ви е зора? Отговорих ви. Общината е длъжна да се стопанисва имотите. Сериозно? Точно така. Стопанисва имотите? Да. Моля, що не стопанисвате да речем балона ви? Кво стопанисвате над балона? Кво стопанисвате там? Това ли е най-големият проблем на общината Пловдив, а? Вижте, аз съм наясно. Това е един от проблемите на общината Пловдив. Господин Кацарски, да, наясно съм за какво стана въпрос. За какво? Това си е една лична атака от въпросните ваши там ментори и прочие. След като нещата минават на лична основа, ще продължат на лична основа. Разбираш ли? Разбирам. Така. Много се радвам за което. Така че варианти са два. Единият вариант е разумният вариант. Значи миналия път вие постъпихте разумно и го казах. Да, но вие не откликнахте на напротив, нашия разумен вариант. Напротив, аз съм откликнал, дойдох, обясних ви като човек. Добре, най-лесно беше да почнете да си плащате. Кво да плащаме, господин Кацарски? Аз не съм крадец. Ясни, 4000 лева ви обясних като на дете идиотче, че няма откъде да ги взема тези пари. 4000 лева за мод тези това тренират. Дойдох съвсем добронамерено ви го обясних. Аз ни крада от Велолей, ни права кръгови колела, ни права Цар Симеонови градинки. Нали? Ни права асфалтиране, нямам такива пари. Ни права хотели. Не мисля, че не знаем. Какво мислите? Това ли е проблем? Да, това е проблем, защото е... Да, защото е един от малко... Всички хора да знаят, че проблема на град Пловдив е 4000 от този стадион. На месец. Това е проблема на общината. Проблема на общината е 4000 лева. Това е голям смях, бе. Ви се излагате. Се излагате като кифаджи. Общината трябва да дава пари на този стадион, не да ги взима. Достатъчно нормално и културно се държа с вас, да не ме обиждате. Аз не казвам, че вие сте кифаджи. Цялата ситуация е такава. То се стопани, след то постоиш и тук всичко се разпадаше. Аз имам, ви обясних, това ми е идеята. Изчакайте два месеца. Какъв ви е проблем? Питам ва човешки. Какъв ви е проблем? Е, отговорете. Какви законови? Говорим законови. Добре, питам. Поканихме ли ва? Поканихме ли ва? Приехте ли заповедта? Казахте ли, че ще почнете да почнете? Обжавал съм е. Напротив, аз дойдох. Пратил съм ви предложение. Вие дори не ми отговорихте. Четири пъти, пет път търса по телефона, като любовница, вие не ми дигате телефона. Аз какво да направя? Може да се твърди. Може да се докаже, защото има разпечатки, мога да ви го покажа. Ма то няма друг. Аз вътърсих няколко десетки. Вие не ми дигате телефон, не сте длъжен. Аз не въпреквам за това нещо. Но аз ви изпратих предложение. Казах ви да продължа да си плащам найма и като разумни хора да изтече този договор и вие общината да получавате този найм. Да минава просто през дайли. Да спазим законовата рамка, която е в момента. Нищо повече. Вие казахте, добре, прати ми предложение. Изпратил съм го при вас е предложението. След това ви звънях няколко пъти, вие не ми дигате телефона. Михол, не сте длъжен. Като искате пари, заведете дел. Ще ви ги платим. Заводиме повече дела. Аз мисля, че след като се разбрахме, че ще стартирате плащания, вие ще ги стартирате. Плащанията ще стартират при положение, че постигнем споразумение. Аз ви дойдох и казах, господин Кацарски, наймът е 9000 лева на година, дайте ще ви го плащам. Чрез дали на вас. Дойдох и ви го обясних. И вие се съгласихте тогава, че тази сума 4000 лева на един детски клуб е непосилна. Вие нормално... Да, няма договорни отношения с общината за този стадион. Имаме договор. Имаме договор. И аз ви обясних, че този договор съществува. И той може да се развали единствено по съдебен път.
стане това нещо. Да, или не могат да ви отдават под наем нещо, за което няма договор за ползване. Да, или са ми отдали този договор, са ми сключили този договор на базата на договора за концесия, което вие не спазвате. Защото в момента има висящо административно производство, ако не знаете. Аз съм сигурен, че знаете. Защото вие не сте човек, който не е в час. Нали знаете, че съм прав? Има ли входирано още предния общински съвет искане за удължаване на срока на концесията? В общински съвет? Да, имаше. Има решение на общински съвет, че няма да бъде продължена, тъй като закона вече не го разрешава. Кога е това продължение? Минало. Вие трябва да се запознавате, аз няма да ви казвам кога. Мина точно тогава, когато влезе. Когато се видяхме с вас в общински съвет. Когато се видяхме в общински съвет, вие в момента лъжите. Аз бях на целия... Не. Господин Кацарски. Не. Решението беше отложено за друга сесия. Да. Да, до следващата сесия изтече срока, в който можеше да бъде подновена концесията. И ние с решението на Общинския съвет казахме, че закона в момента не разрешава продължаване на договора. Това не, е. Ма не е гледано. Кога е гледано това нещо? Сега на кога е гледано, няма да се връщам по дати кога е гледано. Много добре го знаете кога е гледано. Идвали сме тук вече. Ама аз бях там. Отложи се за следваща сесия. И това е. След това не е гледано. Аз не виждам на вас в момента какво ви пречи. Тук ще има наш служител. Какво пречи? А на вас какво ще ви... Нали така? Това ще е общински имот. Нали така? Ма какъв ще е проблема на този общински имот? До сега как е съществувал? Аз съм го изградил това нещо. На вас какъв ви е проблема, па да няма общински служител? Айде обяснете ми. Проблема ми е сериозен, че не си изпълнявам задълженията. Моля? Че не си изпълнявам задълженията. Кои задължения не си изпълнявате, господин Кацарски? Застъпани съм общинските имоти. Сериозно? Да. Ми дете просто управете задълженията. Има една... Искате да изпратите списък, които вие не си изпълнявате задълженията? Изпратете ми го. Ще го изпратите. И ще си предприема необходимите мерки, разбира се. Хайде да направим нещата, които са по-спешни, а този обект е построен и се стопанисва перфектно. Има си охрана, има всичко. Аз няма как да си го занеса в къщи. Разбирате ли го? В момента вие създавате излишни проблеми. И тези проблеми, знам за... Пак ви казвам, знам за какво става на въпрос. Кажете ми и на мен. Ето, казвам. Всичко е на личностна основа. Политически мотиви има. Аз нямам никакви личностни взаимоотношения с вас и няма как да е на личностна основа. Не вие. Вие в момента изпълнявате нареждане, което е нормално. Ми тогава не ми пречете да си го изпълня. Накъде? Вие в момента ви обясних ситуацията каква е. Вашето присъствие тук е първо абсурдно и абсолютно излишно. Имате ми телефона, спокойно можете. Аз съм си направил много пъти опити. Обяснил съм, вие въобще не ви обърнахте никакво внимание. Да, защото тук присъщите журналисти, вие казахте да, добре, ние ще стартираме плащанията. Ще си договорим. Не. И идвах при вас. Ма, не. Вие не може да искате невъзможни неща, бе, господин Кацарски. Вие в кой... невъзможни неща. Моля. Не може да искате ние да чакаме и да уважаваме един договор, който вече е прекратен между общината и фирма Дейли. Ама договорът си е в сила и той трябва да бъде развален по съдебен ред. Аз това е. Добре. Общината за 2 месеца ли? Питам, за 8000 лева. Ще дойдем след... Ние този разговор го водихме вече няколко пъти. Елате след еди колко си, елате след еди колко си. Напротив, аз винаги съм ви го казал. Ще дойдем след 2 месеца и ситуацията ще е същата. Напротив, искате ли да ви обясня нещо? Мислете ме. Ситуацията ще е съвсем различна тогава. Защото тогава наистина ще бъдете прав. И аз нищо не мога да ви кажа. Ма не сте прав. Момент, в който съм дошъл. Господин Кацарски, аз ако съм тук, няма да седна да ви твърда неща, които не са истина. Разбирате ли? Вие в момента наистина не сте прав чисто юридически. След 2 месеца вече ще бъдат нещата на обратно. И това е наистина така. Пак казвам, договора между общината и фирма Дайли, пожелание на фирма Дайли за имота е прекратен. Фирма Дайли излишно е заявила какво ще ползва от имота, пъй си плаща наем за него. Този вашия договор с имота стадион не е включен в договора на Дайли. Това е... Господин Кацарски, пак ви обяснявам. Договорът, който ние имаме с Дайли, не е прекратен. Вие спокойно можеш... Договора между вас и Дайли нас не ни засяга.
Господин Кацарски, по Конституция, една дебела книга е написано, че има равенство между общинска, частна и държавна собственост. Така ли? Питам, така ли? А, вие не знаете? Ами добре, може и да не знаете. Така. Има в подписка. За общинската и за държавна собственост има специални правила. Така че това е ясно. По придобиване, по управление и така нататък. Това е ясно. Добре, значи пак го питам. Да. Какъв е проблема за тези... Той е зор в момента, където е. Сега този въпрос е излишен. Вие ми го задавате, аз ви отговорих няколко пъти. Едно и също си задаваме като въпрос от доста време. Много лесно беше да дойдете и да почнете да си плащате. Това не е проблем, нали? Ама аз идвах при вас и ви казах, че сумата е непосилна и вие казахте, че ще редуцирате. Казахте, че дайли ще дойдат от ваше име, вие ще плащате на тях, те ще дойдат при нас. Нищо такова не се случи. Дайли излишно отказаха да разговарят по въпрос в стадиона. Ма не идеете така. Не дейте, говорете така, има Господ бе човек. Аз дойдох при вас. Това казваме абсолютно истина. Не е истина. Аз ви казах, че тази сума няма... Това е ваше становище. Вижте, он е отгоре и гледа. Ами... Он е отгоре и гледа и всеки си плаща за делата си. Значи, аз бях при вас. Аз съм надбожен човек и вярващ. Но аз бях при вас и ви обясних. Господин Кацарски, нямате никакъв проблем. Найема, който е, иска да ви го плащам. Без значение, дали на вас следи това. И аз не съм отказал да плащам. Ако ми казвате, че сте казали, че плащате на Дайли. Сега ми казвате, че сте казали, че ще плащате на общината. Дайли да ви привежда на вас. Да ги викнат тях, да ви кажете, че те бяха също съгласни. Не е верно това. Това не е верно. Това проблемът не е верно. Проблемът е в сумата. Ви казах, че 4000 лева за детски клуб са непосилни. Така ли беше? Питам, така ли беше? Дойдох ли, обясних ли ви го? Сега, вече толкова неща си казахме и толкова неща вие ми казахте, които не отговарят на истината, че това просто не си струва да продължаваме този разговор. Ма как? Точно така. Явно, окей, да, няма никакъв смисъл. Толкова неща ми казвате, които са абсолютно неистина. Дайте да се обърнем към други органи. Към кой се обръщаме? Е, защо да нямаме, господин Кацарски? Аз ви казвам, че имам договор и има съдебни органи, които... Ние направихме това, което трябва. Дойдохме, тук същите журналисти бяха повече... Излишно е това. Ама добре. Това е излишно. Всеки път си говорим нещо, което не го изпълнявате и после... Кой не изпълнява? Вие. Какво не изпълнява се? Това, което ние тук се разбрахме. А вие изпълнявате ли си нещата? Абсолютно точно. Даже направихме доста голям компромис в този случай. Абсолютно точно се изпълнява това, което съм казал. А защо не ми отговорихте на моето предложение, което ви изпратих? На кое предложение? Защото предложението, обясних ви още на срещата, трябва да дойде от Дайли. Нали така? Вие искахте да плащате през Дайли договора и така нататък. Дайли отказаха стадиона да бъде включен в помещенията, които те ще ползват с договор. Това показва, че това, което вие ми казахте за вашите разговори с Дайли и всичко останало, не отговаря на истината. Как да не отговаря на истината? Еми, дойдоха ли Дайли да искат стадиона? Не. Ама защо Дайли да го иска стадиона? Нали аз дойдох при вас? Еми, на тях ще плащате. Ама това беше вашето предложение. Моето предложение беше, понеже има договор и да не го нарушаваме, аз ви предложих да минат просто парите през Дайли и вие да ги получите тези пари. Дали аз да ви... какво ви казах? Че трябва да има входирано заявление от Дайли. Те го изпратиха. Не е верно това. Изпратено? Не е верно това. Не е верно. Нека да го проверя. Аз съм говорил с сега тях. Идвате ми казвате неща, които знаете и после аз като ви кажа, че това не е верно и може да бъде проверено. Нека да го проверя. Казвате, нека да го проверя. Аз съм съдоговарял. Никога, вижте, господин Кацарски, аз винаги съм си плащал сметките. Ясно ли? Аз никога не съм искал да не плащам. Това не е нещо. Обаче вие ме изкарвате, че аз не искам да плащам. Това не е някакво геройство. И аз си плащам сметките и всеки тук си плаща сметките. Аз ви обясних, че ви казвам, че няма проблем вие да получите тези найми. Но които са договорени по това договор? Това също не е верно. Вие, това, не? Което вие ми предложихте, беше да плащате през фирма Дайли. Казах, че предложението трябва да излезе от Дайли. Човека, той се управителя на Дайли, изрично описа помещенията. Ще ме изслушате ли? Само вие ли говорите? Извинявайте. Управителя на Дайли, изрично описа в предложението си това, което искаше да ползва. В него не фигурира стадиона.
Естествено, той не му трябва на стадиона на Дайли. Той няма никакво отношение към стадиона. Е тогава? Искам да питам нещо конкретно. Питайте ме. Така. Значи, разделяме ги двете. Дайли ги оставам, защото те нямат никакво отношение към стадиона. Нали? Преди малко ми добре, казвам, и слушайте има внимателно. Дайли ще добре, праща на нас. Добре. Да ви попитам нещо, все пак. Питайте ме. Проблем ли ще е вие като община да получите найема, който директно ще ви го привида на вас? Значи това са парите, които аз ги дължа на Дайли. Нали, аз ви давам, нали, деца вика, не може човек да държи на само на... Нали, трябва да има някакво взаимно отстъпление един на друг. Нали така? Вие да получите парите, които аз ги дължа като найем, за да си изпълна аз договора, защото аз на тях не съм им платил, казвам ви го честно. Да ви ги приведа на общината, за да получите вие някакво плащане. И след това да гледаме по какъв начин. Да получите вие някакви пари, за да се види, че вие все пак сте направили действие и сте получили пари за този имот. Така. Тогава аз ще опитам вас. Да. Какъв е проблема? Какъв е проблема да си има наш служител тук? След като имота е общински и общината е длъжна да следи как се ползва имота. Значи, какъв е проблема да има служител тук, който да представлява общината? Така, какъв е проблема? Какъв е проблема на общината при положение, че този имот аз съм го изградил? Какво ще прави този служител тук? Нито мога да се взема стадиона вкъщи, нито мога да го преместя на друго място, в друга община. Аз не казвам, че ще го вземете. Аз питам какъв е за вас проблема, след като вие толкова въпроси ми зададахте. Аз питам какъв е вашия проблем, проблем да има наш служител, който да си... Не ми трябва такъв служител тук. Какво да прави този служител тук? Не ми трябва. За какво ви трябва този служител? На зачети има мене, бе. Аз ще ви изпълнявам службата на служител. Аз ще поема... Какви задължения ще изпълнява тук този служител? Ще ги видите. Не бе, кажете ми какви. Значи, всичките задължения... Ще ви допуска до имота, ще ви допуска да се... Ма защо трябва да ме допуска? Е, защо не? Ма аз сам се пускам. Не е нужно някой да ме пуска. Ама не може да се пускате сам. Моля, защо? Един имот, който е общинска собственост. Аз не казвам, че е моя собственост, господин Кацарски. Аз затова ме попитах, какви са ангажи... Питам, какъв е проблема наш служител да си има в имота? След като той имот, кой е наш? Ма какво като е... Аз не казвам, че е мой той имот. И добре, и? Аз ме питам, какъв е проблема, защо трябва да създавате излишно напрежение? Е добре, какво е напрежението от това, че има наш служител, който ще си следи как се стопанисва имота? След като ама до сега тези години имало ли служител, бе, господин Кацарски? Еми не, имаше е, договор, за... Пречи, имаше това, договор за концесия. В момента няма такъв договор. Имота е изпълнен. Вие дойдохте ли да си подпишете с нас договор? Не дойдохте, въпреки че го поканихте. Идвах, вие ми давате някакви безумни неща, ви казах, господин Кацарски, това са безумни работи. Първо цифрите, които споменавате, не отговарят наистина. 3000 де... Моля, аз го имам черно на бяло. 4000 лева близо. Вие... За целия имот, който тук сте поискали, игрища и така нататък, и така нататък. Напротив. Е, как ще е напротив? Значи, вижте, пак ви казвам, вие не ми отговорихте на въпрос, който аз ви задам. Нали? Кой въпрос? Проблем ли ще е общината да си получи наймите? Да получите вие плащане? Проблем е това, че всеки път, когато дойдем, това, добре, което казвате, се променя. Не. След това не се случва още нищо. Още понеделник ще ги получите тези пари. Ще дойдем на след 2 месеца пак и пак не ще е също ситуацията. Не. И сега изпускам... Не е така, господин Кацарски. Да, точно така. От наша страна... Никой не заблуждавам. Вие не говори стената. Кой заблуждаваме, госпожо? Не... Вие през живота си направили си нещо и ние деца. Ти ще ми говорите, аз да ни заблуждавам. 10 години се грижи за тях. Добре, никой не ви пречи. Как? Вие ми пречите в момента? Не, не ви пречиме. Господин Кацарски, аз имам телефон. Що не ми звъннахте? Аз винаги дигам телефон. Какво трябва да ви звънем? Естествено, аз съм някакъв ливей там. Моля ви, се извинявай. Ние знаем, че сте добре информиран. Тук ли сте в момента? Да, тук съм. Тогава? Естествено, нещо тайно направили ли сме без вие да бъдете уведомен? Вие как разбрахте? От наши служители сте разбрали? Едно пиленце ми казва. Еми тогава какво? И ще продължава да казва. Еми ще ви казва, да. Тук търговска дейност се извършва, да ги искате тези пари, само да ми кажете. Не. Не, всеки спортен клуб си плаща. Не, всеки. Не, да. Общината трябва да му дава пари на този човек, разбирате ли? Общината трябва да му дава пари. Не вие да му искате пари. Те са като... Разбирате ли?
Разбирате ли го това? Вие като... Вие баща ли сте, извинете? Вие, децата ви спортуват ли някъде? Къде спортуват? Какво значи къде? Искам да ми кажете къде спортуват. Във фитнес центрове, където фитнес, трябва, да. Да. Фитнес центрове ли тренират? Вие имате възможност да ги плащате, нали? Фитнес центровете сумата е непосилна за плащане. За някои хора е непосилна. Ако за вас е посилна, за някой е непосилна. Има една нормална сума и такса, която се плаща тук за поддръжката на това съоръжение. Децата да тренират. Общината, пред всички тук се изправете и окажете, не да взима, а да дава пари на такива клубове. Разбирате ли? Защото нищо не прави тази община. Един обект нямате, бе. Един ми посочете. Един обект нямате. Имате общински игрища на гребната база, които са заключени под ключ. Зала няма, бе. Нищо нямате, разбирате ли? Къде? Дай да видим. Всички, всички зали на около спортното училище, даже в чашката на стадион Пловдив, всичко е отдадено от спортните клубове. Това е неверно, което говорите. Всички зали в спортното училище, в спортната база и в чашката на стадион Пловдив са отремонтирани и са отдадени под наем. И са отдадени под наем? Да, на спортните клубове. По закона за спорта, на всички. Това е обект, който може да се ползва не от един... Да, също се ползва. Разпадането и всичко там, къде се избием по арматурите ли? Вика, ще тръгнем сега, ще закарам. Да не говорим за времето, което ще идем до спортните обекти, ще се отрепим в дупки. И ще идем до спортните обекти, ще се отрепим в арматура и в бетон ли? Какво говорите? Само глупости. Само глупости говорите, разбирате. Не пари да искате, пари трябва да давате за такива спортни съоръжения. Не, те не ги интересуват. Значи те са... Какви закони изпълнявате? 4000 найми това е. Не, аз го предложих. За трети път се опитваме... Не, да, излишно. Вече ние няма да идваме. Просто ще си предприемем всички необходими действия за отземането на звала на стадион. Значи, разбира се, има си заповед. Дойдохме доброволно да се разбереме. Ама не сте дошли. И отново, и отново. Значи, просто повече ние няма да идваме. Тук ще дадат необходимите органи да го вземат. Повече няма. Само че ще ви помоля, да, като ще ги пращате тези органи, да, нека да спазват ни закони, дето кой вие малко не ги гледате. Само това ме е молбата. Никаква друга молба нямам. Разбирате ли ме? Защото когато даден субект не спазва законите, в правото на другия субект, спрямо който не се спазва законите, той също да не ги спазва. Не, аз ви го казвам чисто хипотетично. Аз съм субекта, който спазва законите в момента. Ами не сте според мен, ми, господин Кацарски. Това е ваше мнение. А така. Значи, когато има съдебен спор, да оставим нещата на съда. А не мами ни е да ми пише ини неща да се прави на юрист. Нали? Моите уважения. Не става тази работа. Има си съд, закон. Изчакайте. Аз това ви обясних и миналия път. Няма проблем. Каквото каже съда, ако каже... Миналия път ми казахте, няма проблем, ще плащаме, идваме там, подписваме си договори и така нататък. Аз дойдох. И какво се случи? И ви обясних, че... Ще дойде, дай ли да подпишат договори? Не е верно. Аз ви казах, че сумата, която искате, е гавра. Твърде много неща, и са държите като окупатори. Не отговарят на истината. Това е. Ма как ще искате? Ма не, вие са... Ма госпожо, вие наред ли сте? Вие знаете ли колко... За един детски клуб... Извинявайте. Но вие знаете ли какво значи тази сума за този детски клуб? Аз да не... Това се опитваме да организираме процедура по реда на закон за физическото възпитание и спорта. Вие препятствате това. Моля. Моля, да. Защо тази процедура не е организира спрямо Локомотив? От колко време не са плащали на лута нещата? Напротив. Да. Организирали сме тази процедура. Ами защо не ги варите тях тогава? А, що мема варите по Локомотив, не ги варите, защото не ви стиска. Точно това ви казвам, че сме организирали и ще си плащат Локомотив. Подготвили си нещата, всичко е както трябва. Що не ги варите тях, бе, господин Кацарски? Що мема варите Локомотив, не ги варите, защото ще ви скриват там. Не, тук грешите. Ай, идете да ги извадите тях. Не ви вадиме. Не, бе, идете ги извадите тях. Не ви вадиме. До този момент нито една думичка не е станала дума да ви вадиме. Точно това правите. Ние вкарваме наш служител, за да може обекта да се ползва и от други спортни клубове. Това е. Да се ползвам, че те са ползваме, господин Кацарски. Не.
Е как да не се ползват? Еми не, така не. Инженер Кацарски, само съвет. Вашата позиция относно. Аз мисля, че разговорът е излишен. Вие присъствахте на предишните ни разговори. Помните какво се твърдеше тук. Няма нужда да го напомням. Това е. Това е. Нали, елате тогава, пак девате, еди, какво си. Това е едно и също. А днес защо сте тук? Дойдохме да изземеме, тъй като има заявка от спортни клубове, които също искат да ползват базата. Базата е общинска и така нататък. А какво трябва да прави господин Никанов в този случай? Ами, в този случай трябва да ни предаде, стадиона. Това трябва да направи. Отказва да го направи доброволно, толкова. Ние няма да тръгнем да се разправяме с него. Има си законни начини, по които общината ще си влезе в смисъл. Това е абсурдно просто. Едно и също нещо, толкова пъти го говорим и го правим. Какви са хората с стопанисването на тази база? Предлагам наем, концесия? При всички случаи трябва да има договор с общината. Концесия няма да правим. Процедурата по концесия е достатъчно дълга, отнема от 6 до 8 месеца, а наистина в Пловдив има нужда от игрища. Виждате и стадион Ботев, няма как да се ползва. Стадион Локомотив влиза в ремонт в момента с подмяна на тревните площи. Това е. Имота има достатъчно време, може да се ползва от други спортни клубове. Това е идеята. Да си има общински служител, който да допуска спортните клубове, които ще го ползват. Включително господин Никлинов да го ползват. Но то това е. Че има още 2 месеца срок, който може да бъде тук. Това, за което говори той, е договор между него и фирма Дайли. Фирма Дайли се отказа от възможността да наеме стадиона. Отказа се, въпреки твърденията на господин Никлинов, че ще дойде, ще го вземе, си плаща найема на тях и така нататък. Това е. Трябва да се включи договор с вас за найем. Да, да, да. Това го казахме още на предишната ни среща. Заповед им връчихме. Това е. Мисля, че всичко е ясно по този въпрос. Благодаря ви за коментара. Посилен това найем. Ако се ползва по начина, по който ние предлагаме, с наш служител, да, с наш служител ще се плаща само за времето, в което се ползва. Това е. И ще бъде значително по-евтино от тази сума и ще може да се ползва от клубове, които също имат нужда да го ползват. Това. Пример. Близки до ГЕРБ. Спортни клубове. Спортни. Кои? Има заявки при нас. Например. Например. Например, кажете кои? Сега ще ви кажа. От Ботев ми има ли запитване да се ползва? Да. От Локомотив имам ли запитване? Не ма познавам кой си, но това е срамно. Това, което ми говорите за Ботев, е срамно. От Локомотив лъжите? Да. Те деца искате да ги унищожите. Те деца да ги унищожите. Как да не е верно? Искате да ви ги потиквате към наркотиците? Нива е срам. Ще ви обясня защо лъжите. Губади, чакайте малко да ви обясня защо. Момент. Значи заблудили сте господин Крушарски, че това нещо е било едва ли не изоставено. Аз лично говорих с... Кой го е заблудил господин? Общината, не знам с кой е говорил точно. И той човек дойде при мен и аз му казах, викам господин Крушарски, викам това са глупости. Той човек се фана за главата. Аз и неговите думи бяха точни. Аз не желая да бъда вкарван в местни интриги. Еми, много е лесно. Искате ли да му се обада? Искате ли да му се обада на господин Крушарски? Що ще потвърди? Много е лесно. Бога да... Нали, журналисти на всеки заявлението е факт в общината. Господин Кацарски, искам след... Ако тук това нещо го... По някакъв начин го зачертаете, като всичко друго, както зачертавате... Вие казвате, че Ботов иска да тренира тук. Ма глупости говори. Чакайте малко, както всичко зачертахме в тази държава, искам след време, ако и това го зачертаете, да се върнем, да видим кой как ще го стопанисва това нещо, защото това беше разруха преди години. Те не са направили, са си мръдали пръст общината. Разруха беше. И от днешна дата какво да говорим? Ама ще видите как ще го стопанисваме, да, и ще говорим тогава. Ще чакаме малко. Колко полиците са популисти? Разрупа... Вижте, внимайте не спънете в тази дупа. Те просто... Само да попитам,
тези хора на запад. Какъв е проблема и какво се разбрахте с господин Кацарски? Значи, господин Кацарски, човек се явява в ролята на еничер да изпълнява партийни поръчения. Така си мисля. Дай Боже да не съм прав, но като гледам натам отиват нещата. Има страшно много обекти в град Пловдив, защото аз съм си пловдивчанин, обичам града си, но има много обекти, които общината абсолютно не хае. И въобще не им обръща абсолютно никакво внимание. И не случайно няколко пъти питах въпросния господин, това ли е най-големия проблем на Пловдив? Ако това е единственият и последният проблем на нашия град, ами аз ще го взема на гръб от общината и ще го въведа във владение лично. И ще му дам пари за изпът на обратно. Защо бяха деска от общината тук? Нямам никаква идея. Значи, вие виждате децата, те се готвят за новия полусезон, работят, бяха на турнир миналата събота неделя. Опитваме се да въведем някакъв спокоен режим на работа, който е постоянно възпрепятстван от общината. Постоянно ми се пречи на клуба, въпреки че този клуб е от 10 години. Съжалявам, че се повтарям, но беше една от спортните емблеми на град Пловдив. Имаме успехи в включително национално първенство, имаме и спечелен международен турнир в Словакия. С всичките те дивотии, които ги прави въпросното общинско управление, просто те вредят на моя клуб, защото всичкото това напрежение се оказа непосилно за доста от родителите и те на базата на тази несигурност, която постоянно се инициира от страна на общината, много родители се принудиха да вземат децата си от клуба. Просто нещата са отвратителни. Вместо да се помага на един детски клуб, въпросните недоразумения правят всичко възможно да го затрият това нещо. Аз съм единственият човек в Пловдив, който инвестира, направи нещо за децата. С неоткраднати пари от велоалеи и други такива съоръжения, изключително насъщно необходими на строителството на един хотел. Искат не на пловдивчани. Общински служител да има тук в... Не, това са глупости. Значи, този общински служител, те искат да го вкарат като един вид троянски кон. За да могат да кажат на следващия ден, ах, ние вече сме владение, махи се от тук. Вижте, аз не съм политически удобен в момента. В момента съвсем спокойно нещата могат да се разгледат и от една плоскост в смисъл на политическа разправа с неудобните, с хората, които са против диващините и вандалщините на тези национални предатели от ГЕРБ. Съжалявам, че така казвам, но хора, които поднасят венци на гроба на Кемал Ататюрк, то същия, по чиято заповед са избити десетки хиляди беломорски бежанци от редовната турска армия, защото баташкото клане е извършено от Баши Бузука, докато клането на беломорските българи е извършено от редовната турска армия по нареждане на Ататюрк. Аз не виждам друго определение на такъв тип индивиди, които поднасят цветя и венци на този същия човек. Преценявате ли се за децата, какво ще се случи с тях? Естествено, че се преценявам. Как да не се преценявам? Те деца какво ще правят? Какво да тръгнат по кафетата и да се будат и да пият и да... Какво да правят? Вижте, проблемът е точно заради децата. Защото аз ще успея по съдебен път да си взема парите от общината. Заведени са едно дело за 800 хиляди, сега предстои още едно друго дело да се заведе за подобрението, което съм извършил, защото общината драстично нарушава договорите, които тя сама е подписала. Това в момента е, дори в африкански държави вече го няма. Просто поради прищевката на някой си, който решава, че еди кой си друг му е много неудобен и неприятен, тръгва да върват и да ги интересува съдби на лица, нищо. Вие го чухте, Сладора, какво говори. Той говори само за пари, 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 пари. Вие да го чухте нещо за грижа за деца? Не. За тях, за тези хорица, най-важното нещо са парите. Само, че за мен не е така. Какво ще правите от тук нататък? Ще се борим. Няма проблем. Значи искам да ви обърна внимание на друго нещо. Аз, както се помня,
подчертавам, че съм си, нали, пловдивчанин, за първ път виждам такова топло отношение към персона, която, нали, не знае, но по какви машинации оглавява в момента община Пловдив. За първ път виждам такъв изблик на народна любов. Нали? И продължават да дразнат хората, продължават да се държат вандалски, продължават да се държат безумно, продължават да се държат... Аз му казах и на господина Кацарски да престанат да се държат по този начин, защото който сее ветрове, жени бури. Да престанат, защото нещата, които продължават да правят, те са самозабрали те хорица. Не съм само аз потърпеш от техните дивотии. Да ни коментирам наредбата, която приеха с тези новите лицензи. Това е безумие. Те казаха обаче, че имат съдебно решение, че имат право на владение и че могат да влезнат. Значи, вижте, няма такъв филм. Значи, това нещо е обжалвано и в момента се намира във Висшия административен съд. Обжалване с тази заповед, значи те се опират на едно, на такова нещо, че обжалването не спирало изпълнението. До тук добре. Но има един друг проблем. Тук не става въпрос за някакъв обикновен търговски обект. Който обект дали ще работи, дали ще продава банички, дали ще продава кафе, деца казва, няма абсолютно никакво значение за хората. Тук става въпрос за съдбата за над 100 деца, които са намерили мястото, където те се чувстват добре, трудят се, градат бъдещето си. Не, могат да не станат всички звезди, но те в случаята работят върху себе си с идеята да станат едни пълноценни българи. Аз точно това им казах одея на децата. Трябва да се борят за правата си, защото те имат право. Имат право на щастие, имат право на това да се занимават с любимия си спорт. Защо този човечец и там бандата около него иска да им отнеме това право? Аз съм човека, който им го осигурявам. И го правя заради децата. Целият този цирк, извинявам се, но той наистина прилича на цирки, то по инициатива на общината, защото аз съм отишъл пред общината да дигам геротия. Те идват тук. Целият този цирк е точно поради неадекватните и безумни и престъпни действия на тези хора. Престъпни са, защото те посягат на бъдещето и щастието на децата. За мен едно от най-големите престъпления е да посегнеш на бъдещето на едни деца. Няма по-голямо престъпление, няма по-голяма мерзост. Това е, което искам да кажа, това са нещата. Има си, аз това му казах на господина Кацарски, вместо да ми идват тук с разни полиция работи. Хора, аз не се крия, звъннете ми. Наистина ходих при него, наистина му обясних всичките тези неща. Казах му, тези 4000 лева, направих му разбивка. Господин Кацарски, нещата, които ви искате, са безумни. Локомотив нищо не плаща. Спартак нищо не плаща. Марица нищо не плаща. Ботев имат проблем с концесията и те нищо не плащат. Вижте, аз не се виждам на тях. Но дайте да има някаква равенност, някаква равенство. Е, за това става на въпрос. Но проблемът е, че те ходят, нали, оправят се по някакъв начин. За съжаление, аз не мога да отида и да бъда лицемер и да правя бибитки на някакви хора, дето не съм такъв човек.